Присъда от една година лишаване от свобода с 3-годишен изпитателен срок получи възрастна жена от Криводол, която блъснала с автомобила си и убила велосипедист. Катастрофата станала през декември 2017 година на пътя Враца Криводол. По време на инцидента пострадалият също бил в нарушение на правилата за движение. След като блъснала мъжа, подсъдимата се опитала да му окаже помощ, но не успяла да го спаси. Врачанският окръжен съд я призна за виновна за причиняване на смърт по непредпазливост. Възрастната жена също така е лишена от право да управлява моторно превозно средство за срок от една година. Тя ще заплати разноските по делото и хонорарите на адвокатите на наследниците на загиналия при катастрофата велосипедист. Присъдата не е окончателна и подлежи на обжалване и протест в 15-дневен срок пред Софийския апелативен съд.